Спасение. Втори ден на благодатта. Спасението е в проявлението на добродетелта. Спасение на душата от отрицанието и отделеността. Съзнателно проявление на доброто в дела, за да се спасяват душите на всички огрижени същества, на което се намери хвърлен в огненото езеро на отрицателността, без колебание да направи няколко добри дела. Благовейно, благопристойно изпочитан за благодатта на собствената душа. На всеки песимизъм, критицизъм и отрицание да се очисти със 7 добри дни в света. Та добродетелта в съществото му да пребъде, да се облече с благодатта на собствената си светлина за всяко недоволство и отрицание. Покай се и очисти 7 причини на благодарност за всяко недоволство. Отговори. 7 дена.